Чували ли сте песента на чучулигата в ранно утро, когато се сипва зората? От полето, от сините цветове на лена се издига тя нагоре, нагоре към тия окъпани от златното утро планини. Като песен на чучулига, като песен на планински ручей, като песен на тънкоковни медни звънчета, тъй ехти гласът ти изгрява душите ми. Благодарена с глас ангелски обгръща с любов всичкият свят. Толкова много гласове се носят из родните ни простори и почет отдават на нашата музика. Някъде там се чува и нейният глас. Поспри се и слушай гласа. Гласът на България. Петя Панева. Всички гости на Араповския манастир и нека да е честит празника! Храмовият празник на Араповския манастир за мен и за моите момчета е огромно удоволствие, че сме тук сред всички вас, защото това място е изключително, както може би всички вие може да се убедите, но е и много специално за мен, защото тук са ми се случили много лични и много хубави събития. Тук, именно тук, беше моят църковен брак. Също така, тук са записани и клипирани много от песните ми. Затова усещам Араповски манастир изключително близко до моето сърце. Отец Добромир, благодарим ви за това, което сте организирали за всички нас, за това, че сте ни обединили, разбира се, и на всички доброволци и помощници. Още веднъж искам да ви приветствам и от мое име с добре дошли на празника на Араповски манастир! Твори
аплодисментите, благодаря ви от сърце за топлото посрещане. Винаги започвам с тази песен, защото именно тя ме отведе на върха на гласът на България. Но обичам да казвам и сега също ще го кажа. Това нямаше как да се случи без всички вие да се обедините и да направите възможно да спечели България и да спечели българската народна музика. Така че ви благодаря от все сърце и я пея с огромен поклон към всички вас. Песента, с която продължавам, е много специална и е посветена на моята майчица една, но много се радвам, че тя докосна толкова много майчини сърца. Моя майчица една ще звучи за всички силни жени, за всички дами, за всички майки, които ни дават живот и крила. За вас, дами! Много специално беше това за всички майки по света. А сега, момчета, тъй като искам да видя хората малко по-усмихнати, тук да стане малко по-игриво, малко по-весело,
да продължаваме с хубавата весела музика, с която да веселим всички гости на празника на Араповския манастир. За вас, мили хора! Благодарим на всички. Продължаваме с хубавата музика, която да ви весели, да ви носи настроение и да ви бъде весело и празнично. Готови ли сте, момчета?
Сърдечно ви благодарим. Момчета, аз предлагам да продължава да е весело, с хубави песни да бъдат поздравени всички гости на Араповски манастир. Да е кръшничко, да е веселичко, да е забавно, с хубавите песни. Айде! Служили с такова. Лингу. Следващото изпълнение ще бъде много специално, затова ще ви помоля за вашите силни аплодисменти за майстор Васил Денев и за неговото шоу!
Вашите аплодисменти за майстор Васил Денев! Ще ми е много приятно, ако всички се съберете на едно хубаво кръшно хорце, което ви обещавам, че аз и моите момчета ще ви изпеем и свирим от сърце, да започнем с нашата песен на събора, край манастира, а пък вие тук може да извиете едно хубаво кръшно хорце. Айде, момчета, те от сърце! Нашата песен на събора край манастира за празника на Араповския манастир. Още веднъж да кажем да честит празника с хубаво кръшно хорце. Браво, браво! Цяла година сбор се стяга
Защото, мили хора, нашият колега Ненко Цачев малко е забравил да се ожени. Така че, Ненко, набележи си някоя мома да мигни, ако тя ти отвърне, направо я взимаме пенда. Така. Окей, всичко е точно. Бях забравил да се жена, бях забравил да се жена.
Чудесно, хорце! Но нашите весели порате първо започват, така че още едно кръща и от сърце ще изпеем и свиим за вас. Като гледам колкото гледам целите, със сигурност ще може да разиграете и него на нашия ни е много драго, защото продължаваме с двамата братя и шефата Любени. Браво на първите танцери! Хей! Двама братя се
ви за аплодисментите. Песента, с която ще продължа, ще е лека почивка от танците, за да не ви изморим много, а и защото е много специална за мен. Тя е заснета именно тук, на това красиво място, Араповския манастир. И още по-специална я прави това, че в нея участва големият Иво Папазов Ибряма. За нас това ще остане един огромен спомен, един огромен момент в моят живот, в моята кариера, така че с удоволствие сега за всички вас, за една хубава настравица, за тези, които папвате и пивате, ще ви поздравя с една песен, която имах възможността да запиша с Иво Папазов Ибряма. Големият Иво Папазов! Что маня женеш, мила мамо, что малък лима имаш, мила мамо, или дали пари нямаш, мила мамо, сватба да ми сториш. За всички вас, що ме не ожениш, мила мамо, която отново искам да кажа, имахме удоволствието в нея да има участие големият Иво Папазов Ибряма. Тя е за вас, за вашето добро настроение, за нездравиците, за хубавите думи, които да си кажете, за поводът, който ни събира, храмовият празник на Араповския манастир.
Благодаря ви от сърце. Много специална песен и се радвам, че именно на това място, на което всъщност я изяснихме, имах възможността да изпея на всички вас. Да продължаваме весело. Играе ли ви се? Който каза да, повежда хорото. Още едно весело наше горце, една кръшна копаница и от сърце с нашия весел пазар, който ще е за всички вас. И ви очакваме! Искам да ме водиш на пазара, любе, искам да ме водиш на пазара, любе, там да ми купуваш каквото искам, там да ми купуваш каквото искам, хайде, там да ми купуваш, хайде, каквото искам, хайде, там да ми купуваш, хайде, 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 каквото искам. Кръшна копаница с нашия весел пазар. Браво, браво на танцуващите!
Браво и на свирачите! Един хубав празник, безкръшна ръченица обаче не може, така че тази е точно за всички вас. Да ви е весело и да играете от сърце. Изгрява е месечинка, изгрява е месечинка, Portogalana, vagadushka vedena shikeriana. Portogalana, vagadushka vedena shikeriana. От малките големи, браво, момичета!
пак издържахте на това темпо. Вие сте истински герои. Браво на играчите, но браво и на свирачите. Благодаря, малка красавица, че толкова добре танцува с мен. Как се казваш? Или ще ми кажеш после? Важното е, че игра с мен. Да, наистина, страхотно. Още едно кръжно хорце, което ще изпеем за вас. А пък ще се радваме, ако и вие го изиграете. То звучи така. Кръжно дайчово хорце. За най-игривите. Я се стъпнявам и търпи. На Нурка još малка е, що порасне моя е. Тя е родена за мен, нали пусто за мерген. Порена круге, жена бе те дула. Порена
дух жив, за да поддържа това невероятно местенце, кътче на България, което ни събира и ни обединява. За нас наистина беше огромно удоволствие, че точно на храмовият празник на Араповски манастир бяхме, макар и малка, надявам се значителна част от веселието и от времето за празнуване. Надявам се да си кажем само до нови срещи, за да може да се видим и да ви изпеем и свирим всичко това, което не направихме сега. Сега да има музика. И картината пак си добре. Yeah!
за вас, мили хора!